Екопътека Крушунски водопади. Physical peace you will feel where you are in the lap of nature. Like this waterfall is producing the sound. Сутришното слънце е огряло местността така, че пръскалото е в сянка. Но се вижда и се чува. Непрестанният бяг на водата, която никога не е една и съща, но същевременно винаги е еднаква. Пада ли, пада. Падала е и по времето на римските императори Адриан и Траян, които разположили тук стратегически крепости за наблюдение на Дунавската равнина. От този район Римската империя започнала набезите си към Дакия. Водопадът омайва със своята водна феерия, със свежестта и спокойствието на пейзажа. Пречупени през водните пръски, слънчевите лъчи сътворяват красива дъга, а ромонът на водата допълва хармонията. Днес е все така устремена и непокорна, както и преди векове, когато близките скални ниши приютявали монаси и сихасти. Всичко около водните каскади е обрасло с мъх. Стръмнината се увеличава, а нагоре реката образува прагове и малки водоскоци. Водата е бърза и луда, пени се и се разбива на пяна преди да побегне надолу. Усеща се мириза на свежа зеленина. Напомняни на Елин Пелиновата чудна лятна нощ, прохладна и свежа. Земята разтворила страстните си гърди и замряла в наслада. А под нея белите обли камъни плавно се превръщат в сива скала. Thank you.